σε κοιτούμες αγκαλιές τους. От Бате Коси и Петя иска да поздравят младото семейство, тяхните родители, прекрасните хора, един кум, един Господ. Thank you.
Merci. Семейство. За най-сладката сестричка Рени. За нейното гаче. Ами. Нека да бъдат живи и здрави. Ами риска да дава паричките. Тогава, добре. Ами турчина. Ахмед! За Емо и за Стефан. Бързо, вирус, вирус. Панче, кажи нашите, не вашите. Не ли си вижи от нас? Оно моменто. Yeah.
Караши с Куба. Pero
Готвачките, сервитьорите, скаражиите, за целият обслужващ персонал. Си. Чакаме ги пред оркестъра. Thank you.
баба Яша. Thank you.
Ха-ха-ха! Мада Желика! Мада Желика! Хайде, бе! Само искаш, я си искам от Ангелкова Мадонска! Двойка, дуче, двойка, двойка! Замети, Русианка! Зависи, зависи, специално ще ме задава цялата компания, виж компанията.
pozdrav. Ne sam te zabravio da znaš. Акумулатори няма нищо. Истински пари. Първо иска да поздрави младото семейство, сватовете, братци, снаха си. Тивия син Алеша, който се намира в Германия, неговото състо. Гринго снима оригинално за неговия син, който се намира в Германия. За Кума Вълчо, който много го обичат, за цялата компания. Разбира се. Кажи пак сумата! Проси, кажи!
завърти глава чудо. Руси! Кажи колко сумата, 1000 лева. 1000 лева от Мате Ради. Отива! Ели лейни! Хайде журалея, хайде бърмалея, хайде милюнери, хайде бърмалея. За Людмилчето и за сектор 13, за всички приятели, преградия 13. Ако обича сектор 13 да дойде тук, защото ще има състезание. Бе едно. Айде, ако обичат. И така отново Ради поздравява своя син Алеша, който се намира в Германия. Нека да бъде жив и здрав. Сектор 13 е тука. Виж как чака. И ако обича да дойдат сватовете. Също така и сватовете. За Сендов, Сусен.
Си. Чече. После бачка ще сте на песен, тук ще я репетирам. Долу яко.
Ако обича кома да дойде.